Много игри, изненади и богата музикална програма обещават аз годишния празник на Горноряховския суджук. Скарите ще бъдат запалени още на 9 юни, когато организаторите са подготвили Балканска вечер с диджей Джерико, състави на общината и концерти на Ваня Вълкова, Катерина Живкович и Аристос Константино. Официалното откриване на събитието е на 10 юни, събота от 11 часа. През целия ден са предвидени кулинарни демонстрации, викторини, суджукарско надиграване и много награди. През това време на сцената ще се изявят и самодейни състави. Ще бъдат изпълнители в България, Гърция, Сърбия. Ваня Вълкова ще открие от страна България. Катерина Живкович е сръбския представител и Аристос Константинос е гръцкия представител. Мисля, че всички гости ще се насладят на тези балкански ритми и ще останат много доволни. 10 юни официалното откриване. Тази година за първи път, от много години насам, аз искам да благодаря на Министерството на земеделието и храните. Отзова се на нашата покана за партньорство и за първи път този празник на Горноряховския суджук ще бъде с партньорството на Министерството на земеделието и храните. Имаме отпусната сума на сдружението, което тази насока всъщност разгръщаме в по-големи мащаби самото събитие, така че на 10 юни в събота, 11 часа официално откриване, министърът на земеделието е потвърдил участие, така че ще присъства и той на официалното откриване, заедно с представители от Министерството и фирмите от общината, които главни са партньори на събитието. Горноряховският суджук е първият български продукт, вписан в Европейския регистър на защитените наименования за произход и защитени географски указания. С усилията на кмета и общинска администрация бих казал, че това е един от най-сериозните празници. С този празник се популяризира Горноряховския суджук все повече и повече. Той е познат от много европейски страни. Както каза и колежката, ние изнасяме за Холандия, Белгия, Германия и така нататък. Целта е да се съберат така повече хора на този празник и да усетят истинския вкус на Горноряховския суджук. Този продукт го произвеждаме и трети фирма. И се надявам живот и здраве и за бъдеще се останем три. Дай Боже да има повече, но като имам няма много желаящи на това етап. Така че, на това исках да кажа, ние сме правили празници с един кмет, втори кмет и така нататък, но бих казал, че сега, сегашното управление на кмета Добрев, празника наистина се прави и се популяризира изключително много добре. Господин Христов, да припомним за аудиторията, за нашите слушатели, читатели, зрители, кога получихме географското указание, указанието от Европа и от какво се прави Горноряховския суджук? Значи, ние в 2010 година получихме одобрението от Европейската комисия и тогава бяхме пак три фирми. Покойният господин Стивен Марков, той даде идеята да се направи това сдружение и по някакъв начин да защитим Горноряховския суджук. Горноряховския суджук се произвежда от едносортно, качествено, хубаво, бих казал, повежено месо. Не можем да произвеждаме хубав суджук с лоша суровина. Но, за съжаление, България вече много трудно се намира суровина и то българска. Историческия музей се намира единствената в България експозиция Горноряховски суджук, която разказва историята на този деликатес. Празникът се организира за 16 път и всяка година събира все повече почитатели на местния деликатес не само от региона, а и от цялата страна.